Sledujte fanovej na Instagram Amnesia Custom Story. Избрал съм ето тази. Надявам се, че ще ме е интересна. И направо да я пускаме. Тук да зарежда, искам да ви кажа, че не съм правил клипове от 4 или 5 дена, защото бях на почивка. Все пак и аз трябва да си почивам. Но ето, започнахме. Часовник ли чувам? Да не са ми оставили нещо. Tinderbox. Тази игра съм я играл и преди, но класическата версия. Това е първият ми custom story. Щупено огледало. Какво правиш тук? Какво дупе? Сори се обрани се. От пътя ми. И това е... Кой си ти? Аз съм Анежак Пепен. И съм тук да ти помагам. Мерси, Пепен. Ако мога да наричам и Пепи. Сега прощем ли? Ема... Това не е. Ела тук, Пепи. Да не мислиш, ще тръгнем без теб. Бравата е щупна. Помечвам птички от вълка. Това е не за тази врата. Или няма зомби тук? Ще ми кажа, че трябва хубаво по този коридор. Пепсито е вънка да пазиш. Добре, Павчо. Уоу! Не ти вярвам. Дай да запалим дръпчетата. Малко по-уюк. Ей, аз стигам. Нещо лично ли е? Това не ми смей. Това по не е необходимо, да съм стари. Има ли зомбита? Не, Павел. Аз съм Анежак Пепен. Казвам френски. Има ли цигански? Добре, няма да е за тази врата. Няма да е за тази врата. Тук ще влезе после. Кажи ми, че е тук. Продължаваме надолу по коридора. Не ти вярвам. Пепи, пази ме от зомбите. Yeah.
Слышишь, штука? Бурдатик. Добре. Нека беже в светлината, виждаш какво. В тъмнината виждаш какво вътре. ЖКП. Здрасти. Здрасти, Павел. Аз съм на ЖКП. Знам те. Добре, що не става? Къде още трябва хода? Тук има страшни игри, трябва да има дълги коридори. Че вече трябва да мога да отида там. Да си пазим ойла, защото е ценен. Постоянно си мисля, че има нещо зад мен. Кажи ми, че мога, кажи ми, че мога. Yes! Ти вярвам. Добре, тия стай ще ги пропусна. Речка.
още един тиндербокс. Това беше отвратително. Ще имам скоро едно дишане.